Така, здравейте YouTube. Първо днес реших да снимам една игра. Rush of Might се казва. Ето, ще ви обяснявам сега за играта. Играта се играе с карти. Наребяващо е. Може да играете срещу хора, може да играете срещу ботове. Мисля на ботове, като да си минавате квестовете. Мислите. Така. Как виждате, аз играя туториала. Въпреки че има аккаунт, който е по-голямо ниво и имам доста по-хубави герои с него. Играта заребява, забавна е. Така. Добре, сега ще обясня някои спелки. Всеки герой има различна спелка. Този герой може да удря в ударящото около него. Каварли. Дава му плюс 2 moment speed, както виждате. Така. Когато няма никаква спелка. Този има 3 рейндж. Може би е през 3 квадрата, както виждате. Като аз избрах магиосник, има различни класове. И като си магиосник дават 2 фаербалки, които може да използват всеки рунд. Така. Играта не е никак трудна. Така, той намира. Тук ви показва броя на картите, които не сте вкарали още тук в ръката си. Така, имам 2 карти, тук имаме една в ръката. Това, тези водни охапъвърници. Добре, обърнах съм всекъде. Пясни стробници показват след колко търна имате да мога да пуснете героя. Така, ето картите. И както виждате има много различни класове карти. Хора, елфи, халфбуди, андеди, гоблини. Не може да баш след преводам тази дума. Зверове, аутайдери, дракони, ангели, демони. Има различни видове. С една звезда, с 2 звезди, 3 звезди, 4 звезди, 5 звезди. Сега ще продължа клипа. Че има малко работа. Добре, тук върнахме се. Така, може да ви показвам, да, картите. Как виждате, тук иска 15 ниво, да може да повече тези карти. Как виждате, има различни видове карти. Няма нещо като най-силни чудовища. Има онлайн награди. Така обръща някаква карта. И ето какво се получава, тогава се спелта. Може да получите някаква от тези неща. Ето как виждате, имам качка от първо, който ми набрах. Френдлист имаме. Тук да взимате пари от това, че сте извършени мисите си, които сте имали. На ниво по-точно. Останете на ниво. Пак ще получите такова. Аз влежа в магазина. Македрала. Ако сте ви, може да отворите 2 карти, не е само една. Аз имам само един опит. Как виждате тук, 7 ден имат 3 опита, 6-тия имате 2, 5-тия имате 2, 4-тия имате 2, 3-тия имате 2. Първите 2 имате само по един. Така, ми се падна. Падна ми се един филинг и връща на 2 по 2 квадратчета. По 6 кръв на тръвища, които са падна. Така, виждате ги различни гадове. Така.
Вирате с тези кристали, като достигнете нужния брой кристали, може да получите този дух или зависи какво забирате вие. Тук имате да се биете с босове, заедно с други хора. Това се случва чакам на 10-то ниво, аз съм 9-то ниво. Имате 25-то някаква сграда, не знам точно това е. Това е... Не беше енчантник залата. Това не знам. Забрал съм бос на цялата игра, защото съм играл много отдавна. Днес реших да си влезна в акаунта. И... направих нов акаунт и реших да снимам на него. Така, помня си на такива карти. Падат ми се Касългард, който е с 3 звезди. И тези, които пише New, са нови карти, които не пише New, са ги имаме вече. Така. Squire с 2 звезди. Има Magic карти, които си имат някои с 2 магийки, други с 1. Така. Inspiration, така. Добре. Заварям с картите. Ще сменим някои. Това сложиш контратаката. Да не си по-назва, ще ги оставя тук си, да си бъдат. Те са тук така. Имаме с 3 като гледам, да. Да го махаме, не. Да го само един. Така. От хората, които имаме. Махаме, коя беше? Сега ще видим. Добре, очевидно я намирам. Важам тази. И важам тази. Имате пауър на картите. Постепенно, като дигате нива, ви ще увеличава дек сайза. Има арена, има мап, който играете само вие. Има City Hall, който може да гребате сградите си. Тук всеки ден събирате 1000 сребро и 200 кристали. Кристалите са ми 30 на мене. Така, да покажа. Ето, може да видите героя от тук. Има кристали, от които събирах за антидух. Може да смените името, биография да напишете. Може да имате кон, това е чак с 20 нива нагоре. Може да всеки неща. Така, покажа ви горе-долу основните неща за играта. И очаквайте още клипчета скоро. Довиждане на YouTube. Да ви хареса клипа.